Аз чух, че като минавах, първо, че големия проблем на България е, че нямало електронни избори. Според мен, каквито избори да има, ще има един същи резултат. Може да има малко разлика, Христо Иванов да влезе, да не влезе, мен ще не ме интересува. Но много други хора споделиха това мнение, което тук казаха, че няма открит дебат на протеста, трябва да има хоризонтален достъп до микрофона на протеста и да има един дебат всеобща, не няколко човека решили и това било протеста. Други хора също, като тук опитахме да организираме една такава асамблея специално, защото смятаме, че не е самите избори или самия Бойко или самия конфигурация в парламента, а самата система е грешна, а именно, че живеем в парламентарна република, а не решаваме чрез пряка демокрация. А именно, че ние можем да разпределяме бюджетите, ние можем да пишем законите и ние можем да контролираме всички институции. Независимо дали е съдебна институция, дали е каквото и да е. Ние хората можем и трябва да решаваме и това не е само една утопична идея, това е древна практика и това е настояща борба в целия свят. И с тази сегашната криза, която идва икономическа, предизвикана хем от цикличната криза на капитализма, хем от новата криза на вируса, идва световна мини или макси революция и ние трябва да мислим какво ще замести тази погрешна система. И като добавим и климатичните промени, и опасността от това, че хора да решават за своя интерес и в икономиката, и в политиката, трябва да помислим за това как ние трябва да вземем цялата власт в нашите ръце, така че не само да подобрим нашия живот, но и да спасим планетата. Окей. Мерси. Заповядай. Свали маската, те гледаме. Ако иска човека. Аз смятам, че наистина съществува такъв вирус. Има вирус, давай. И проблема също не е толкова даже в самия вирус и в системата, която не мога да се справи по никакъв начин с него. И бих искал да тръгна от тук, за това, че системата, в която живеем, нали, аре да говорим за България, се проваля по всички параграфи с всички неща. В смисъл, проваля се в това да ни осигури някакъв достоен, нормален живот, да се допитва до нас, да се интересува от нашето мнение, да се интересува от нашето благосостояние, да се интересува от нас като хора, като живи същества, да се интересува от нашето бъдеще, да се интересува от нашето мнение. В крайна сметка, нали, когато си говорим уж за демокрация, демокрацията е това, което решават хората. И в момента, в който вече не решават хората, това не е демокрация, няма абсолютно никакъв смисъл. И следователно трябва да го сменим. И то не мога да го разделяме дори на икономика, политика, екология и всякакви други сфери. Хората трябва сами да имат властта, за да решават своето бъдеще. Хората трябва да бъдат поставени на първо място. Техният живот, тяхното благосъстояние. Печалбите на някакъв ограничен елит, без значение как ще го наречете. Дали ще ги наречете, примерно, ДС агентите, комунистите, капиталистите, олигарсите. Мисля, това са хората, които притежават всичко. И това са хората, които решават, и това е фундаменталният проблем. И поради това, че някакъв ограничен кръг от хора решават вместо всички нас, всички ние страдаме, всички ние сме на площада, има супер много хора по болници, има супер много хора, които се разболяват. Преди няколко месеца имаше ситуация, в която 1/3 от медиците в спешната помощ в София бяха заразени с COVID-19. В смисъл, представете ли си хората, които трябва да се грижат за вашето здраве и които ще викнете, ако ви се случи нещо, което може да няма абсолютно нищо общо с COVID-19, нали, да ви заразят с това. В смисъл, системата е до толкова компрометирана и неработеща, че се проваля абсолютно от всякъде. И всъщност ние, обикновените хора, които живееме в тази система и я виждаме, а не сме отдалечени от нея в някакви палати или отдалечени от нея, гледайки
гледайки на нормалния живот в някакви милиарди, заеми, фондове, грантове и така нататък. Ние имаме някакви решения, които трябва да изговорим помежду си. Това е истинската демокрация, това е пряката демокрация, това е прякото действие, това е да бъдем солидарни едни с други, защото да бъдем общество означава да се грижим едни за други и да движим напред заедно, а не човек за човека да бъде вълк, да поставяме печалбата преди всичко, личните частни интереси на някого преди интересите на всички заедно. Ние може и трябва да движиме напред заедно и трябва заедно да го решаваме тук на площада. И не може някакви хора, без значение кои са, как се наричат, 3, 5, 10 човека, 15 човека, да решават и да поставят някаква рамка отгоре. Трябва заедно да решиме тая рамка. Трябва заедно да решиме какво искаме отвъд оставките. В смисъл, че искаме оставка на Борисов и на цялото правителство и на главния прокурор е пределно ясно. Но какво искаме отвъд това? И това е дебата, който трябва да проведем заедно тук на площада, като равни граждани, с равни права и равни отговорности, а не с някакви лидери, които ни спускат опорки отгоре, без значение кой ги контролира. Ние не искаме да бъдем контролирани. Ние искаме да контролираме нашия собствен живот. Това е. Елементарно е. Браво! Браво! Галина се казвам, не знам доколко е важно да се анонсираме. От хората, които трополят по тия жълти павета от първия Орлов мост насам, на практика проследявам как нищо не се променя, когато акцентираме само върху смяна на играчите, но не и върху системна промяна. Ако някой се интересува от смяна на системата, от децентрализация, от това да практикуваме реална демокрация, grassroots път, отдолу нагоре, може да се включи в публичните асамблеи, които започнахме да организираме с други активисти с сходни виждания. Радетели сме за такава самоорганизация и деиерархизация по почина на старите ни революционери, още от Ботев са тия призиви. Йерархия да няма, а да сме равностойни и всеки да има възможност да участие по подразбиране, а не по подразбиране да се отказва от пряко участие в вземането на решения, които го засягат. Ако някой иска да се включи в такива събрания, в които търсим начини да изградим, не да реформираме настоящите корумпирани институции, а да създадем нови, да градим нови институции, базирани на тези принципи, добре дошъл. Формата, който ние предпочитаме е да застанем всички в кръг и всеки да може с дигане на ръка да получи възможност да се изкаже и да има обаче дебат, да се получи дискусия и да вземаме заедно решения. Не просто да се изкажем еднопосочно. Искам също да обърна внимание накратко и за едно от нещата, които предизвикаха като повод настоящата вълна от протести, защото тя е поредна. Не знам колко от вас забелязват, че има една повторяемост. Тръгнахме в един момент от Орлов мост да сваляме Цеко от Алеко. Се сваляме някой от някакъв връх, който е както екологичен, така икономически, и политически, и социален и така нататък. И е свързан с някакви обществени пространства, които са окупирани от олигархията. Ще ми се за тези обществени пространства да мислим повече през призмата на собствеността. Не знам колко от вас си дават сметка, че тези доганови сараи, които са на общия плаж, де-факто са окупирали общи блага. Също както планината е окупирана от Цеко, също както този плаж е окупиран, също както водите ни се решава как да се стопанисват от малцина, от олигарси. Всички природни блага, това са водите, планините, плажовете. Освен това може да се говори също по същия почин за знанията, за културните ценности и така нататък. Могат да се третират като общи блага.
които не принадлежат нито на държавната администрация и на политическата класа, която твърди, че са публична собственост, но всъщност е само на тях и само те вземат решения, нито на частници като Доган, които са ги окупирали, а са всъщност общи блага, които би следвало всички заинтересовани от тяхното стопанисване да могат да участват в съгласуването. Какво се случва, как се случва, по какъв начин се случва. Това е едната от темите на екосоциалната ни асамблея. Заповядайте, имате сходни интереси. Благодаря.